Според Андрей Вълчев и утрешния избор за председател на Народното събрание е обречен на провал. Безотговорност към гражданите, които са ни гласували доверие. Аз нямам какво друго да дам като оценка и мисля, че това е оценката на всеки един български гражданин за случващото се в момента. Ние продължаваме да сме в първия пленарен ден, нищо, че вече минаха 7 календарни дни. Политическите сили са, голямата част от тях, заети със себе си. Продължаваме промяната, Демократична България обявиха, че ще подкрепят Силви Кирилов от Има такъв народ, но все още не е ясно как ще гласуват повечето от парламентарните формации, включително и БСП. БСП Обединена левица предлага решение за изход от кризата. Кандидатурата на доцент Наталия Киселова е повече от убедителна и в разговорите в кулоарите, за които и вие споменахте в началото какви разговори се водят, никой не оспорва нейните както професионални, така и нравствени качества. И са наясно, че всеки един, с който сме разговаряли, че тя би допринесла за балансиране на институцията, защото тя е политизирана, не от вчера. А с нескопосаните промени в Конституцията, които вменяват на председателя на Народното събрание присъствие в така наречената домова книга, юридически нонсенс. Аргументите на демократичната общност, с които подкрепят кандидатурата на Има такъв народ, също били странни, категоричен Андрей Вълчев. Вчера Кирил Петков заяви, че партията на Трифонов подкрепила антикорупционния закон, който ППДБ предлагат чрез декларация. Да се търси алиби в едно такова волонтаристично поведение върху един такъв правен нихилизъм с високопарни слова за демокрация, за честност, в същия момент. Защо те не подписаха това искане до Конституционния съд? Единствено, БСП Обединена левица и колегите от Възраждане подписахме искането за възстановяване на текстовете, така както са приети във Великото народно събрание. Четвъртият опит за избор на първия сред равни в Народното събрание е насрочен за утре от 11 часа.